Здравейте, хора! Извинявайте, че никога не съм говорил. Вината е изцяло моя. Почти. Днес току-що ми доставиха новите слушалки и дори не изчаках преди да снимам клипът. Снимах един клип преди малко. Той ще е качен. Днеска си купих нови слушалки, защото микрофона ми се чупи и си купих слушалки с микрофон. Хващате логиката, нали? Да. Повече никога, никога няма да видите клип без звук. Искам да кажа. Да, това е информация. Ако утре има клип, което е не гарантирано, може би не. Шегувах се, ще има поне един. Само едничък ще има. Отнема време качването и ме разбирате. Всъщност, и преди малко ми бяха слушалките, само че не забелязах, че не ми е включен звукът. Че ми беше изключено и много се ядосах. Че 20 минути, 15 минути вправих клип, още 30 минути го качвах и не успях, направо ми гръмна мозъкът. Направо толкова се ядосах. И се нервих. Да, това е програмата, с която снимам, никак не е, така да го кажа, модерна. Повечето използват една друга програма. Събрах името. Вие сигурно я знаете. Като имат клипове. Тя е просто една голяма точка, вместо ето тази иконка, която аз имам. Е просто едно маничко кръгче. Не, много голямо кръгче. Тук и ете свети като с това, само че няма до него такова фимула такос и няма тук нищичко. Говоря това. Другите неща са си мои, които задължително съм си ги изтеглил. Повечето половината неща ми трябват. Ето това, например, антивирусната програма, която е много хубава и качествена. Но това е след тая. Не искам да е прекалено кратък и дълъг, защото няма да имам време да направя всичко тук. Говоря такъв смисъл, но се извинявам, но такъв е живота. Разбирате ме. Добре, 3 минути вече снимам, мисля скоро да свършвам. Няма да изключа звукът. Програмата не е лоша. Как се прави фейскап, не знам. Ако може да ми напише в коментарите. Ако някой изобщо знае от тия, които гледат. Ако някой гледа, да ми напише в коментарите. Просто ще ви поделя много. Трябва да знам, много е важно. Това много е важно. Не издържам. Всъщност не е. Сигурно. Ето и без това ми е малко грозничко. Може да съм грозен, ама снимам добре. Извинявам се за лошото качество на сегашния клип, който го снимах на 360, нали знаете вашето си, като гледате. Като го погледах, ще оправя качеството. Ще го тайм-аута сега и ще оправя качеството. Така че не се чудете, изчакайте малко. Добре, оказа се, че не може трябва да спра този клип, за да стане. Моя снимка. Да си направя снимка. Изчакайте. Няма да си правя снимки. Добре, не знам какво да правя вече. Имах една работа да върша, ама... Ще оправя клипът, следващия път ще има по-хубаво качество, ще има звук и ще
Мега яко за вас, мега яко. Знаете, че аз снимам на... Вече знаете, че аз снимам на малко игри, като например Майнкрафт и това. Мисля да се тегля и други игри. Ако не знаете коя версия играете, аз съм 1.5.2.2. А го така писал, че мога от замуда да си тегля 1.8, само че тия сайтове има някакви глупости. И то задължително трябва да се го изтегля от замуда, което много лоша новина. Стига! Добре, след тая. Добре, това е клипът. Това аз съм... И моето име, ако не знаете, е Кален. На 10 съм от след тая кой град, Варна. Няма да казвам квартали такива глупости. Варна съм. И това от мене и чао. Довиждане.